Кажи кратък коментар видяхме за ромите, които не искат да им се спира Фейсбук. Ти имаш ли Фейсбук въобще? Ползваш ли? Аз не ползвам Фейсбук, защото нямам това време, но знам, че е полезно в някаква степен. На ромите бих казал, по-скоро за тях бих казал, че не помня нещо, което те да не искат. До сега няма такъв случай. Значи те... Може би знаят ако може всичко да има, нали, да е без пари, да го има, да им се даде на ромите, аз бих им спрял и всичко, и Фейсбука, и тока, и всичко, ако зависи от мене. И бих ги изселил на някакви други места, да се научат да работят. Защото не можем да продължаваме да живеем в цялата тая простотия и в този абсурд за българите да няма, за ромите да има. Някакси това не го разбирам. Те се ползват с изключително много привилегии, постоянно са защитавани. Не знам по каква логика. За българските деца няма място в яслите, за ромските има и така. Крадат безогледно, не плащат. Мене преди години бях забравил да си платя някаква сметка 7 лева, преди години. И ми спряха тока сутринта в 4 часа. Така че не Фейсбук, доста неща бих им спрял, но за съжаление не зависи от мене. Ще те лапнат от някой